Днес ще сваля и ето това да го полирам. Панела на климатроника. Значи първо от външния край на ето това се натиска. И от другия край съответно. После ще го кажа. Ето да го отраскате с ногът. Ето така като слезе, после се паща и се вади. Има и незъпчета, сега ще ви покажа. За първи път пред вас го вадя. Не съм го вадял до сега. Ето да го щупите и си го оставите някъде. Е 20 мисля, че ако не се лъжа. Пак в края, виждате ли? Гледам с ноката да натисна, да го обеля, опа. Така като се отвори, умно са го измислили в ръка. И тук ма излезна обратно. Почти я мило. Да не го щупял. Но мисля тук да го подхвана и с ръцете. Видяхте ли? Аз ви казах, че измисля нов метод. Вие не вярвате. Значи бъркате от тук. Двете ръце дърпате. За да може смушните пръстите. Оттам нататък. Няма смисъл да ви кам. Това е. Видяхте? Метода на Ангел Фикс.